И здравейте хора, днес ще играем на Brawl Stars, част 3, има нов сезон. Сега ще се използваме мисиите. Така имаме с... Добре, ще играем на Brawl Ball. Така хора, това е първа игра. Защо моето умират? Не, единия не умря. Много. Вече са. Хайде. Ми вкараха ли? Да, как? Целен. Emotional damage. Да. Много ясно си трябва да пречупят. Значи, сега няма да си изпълнявам на той, защото... Да. Ами първа игра, първа загуба. Както му се вика. Има нокаут, играем на нокаут и това е. Това е втора игра. И то е първа игра на нокаут. Добре. Има дразнители, да. Всички са дразнители. Но аз трябва мене пара да му убият. Добре, нашия успя да убили. Между другото, пишете долу в коментарите колко игри ще победя. Сигурно ще играе по 10 игри. Ще играе по... Добре. Това го направете. Значи, първия рунд ни спечелихме. Нека да видим другия. Оцелен. Анджело. Не успя. Добре, така успя. Навлизам им. Не. Браво, нашия. Така, аз пак нищо не направих, ама сега. Добре, втора игра на нокаут. Трябва да победите 5 победи с Пайпер. Между другото, аз играя още от много малък, от 5-4 годишен. Но имаше проблеми с играта и трябваше да се изтеглям наново. Знам, че съм малко купи, иначе до сега може би да съм да знам на 30-40 хиляди. Дали Едгар ще убит. Айде, манджито после. Браво. Добре. Оцелен. Просто техните са много тъпи и знаят, че Пайпер е слаба, но не знаят на кой левел съм и... Не успя. Оцелена. Пак убита.
Не, вече тук. Нищо. Добре, втория раунд и първият победихме. Още 3 игри. Явно ще играем. Не знам колко, ама доста. Пишете вдолу в коментарите дали искате четвърта част на Brawl Stars, защото може би много скоро ще излезе четвърта част. Оцелен. Убит. Не успя. Успя. Какво? Как може да ме убие? Наши са двама и би трябвало да победят. Нашия. Добре. Дай наша. Сега беше момента. За апартамента. Оцелен. Нашия в момента не е в добра позиция. Може би трябва да излезе оттам. Да. Първия рунд загубихме, но нека да продължим. Целен. Убит. Не успях да я оцеля. Така, хора. Трети рунд. За първи път имаме трети рунд. Не успяха. Това е първият отбор, който ни затруднява. Браво, бе, нашите. И трети рунд победиха. Явно съм нямал кил, но нищо. Ама не, трябва да съм нямал кил, нищо. Така, сега ще вляза от тук. Имахме 2 Пайпър. Не успя. Майко, как я оцелих, хора. Между другото, ние сме 2 Пайпърки. Нашата Пайпърка майко. После ще я направя да ми приятел. Аз трябва да се махам, защото съм много малко. Ай, сега ще... Не, мен убиха. Нашата е доста добра с Пайп. Тя явно използва ауто, аз никога не използвам ауто, само ако съм с целите на близко. Не, нашата... Още един път. Да, умря. Браво на нашата, сега ще я направя втората. Размена. Мисик. Така, започваме другата игра. Тоест, това може би е четвъртата, петата, и аз не ги броя. Те имат 3 танка направо, бих казал. А пак
Ние нямаме това. More sugar and spice. Аз сме добри, по-добри от тях. Ехе. Не успя. By the way, умрях. Те буквално са трима нещо, не знам къде бяха, но... Не. Това е втората ми загуба. Така хора, ще се опитам да си махна някой от приятелите. Добре. Хора, започваме там 6-7-та игра, 6-7. Добре, ние сме доста добре, бих казал. Мисля, че другия сезон ще е свързан нещо като с Октопод. Браво на наша. Успя да го бие. Оцелим. Наде. Оцелено. Наша ги кърчи. Не. Просто нямаше как да я убия. Ако имах повече убита. Умри. Първи раунд победихме. Той сега е втори. И ние победихме. Няма мисове. Няма мис. Няма мис. Оцелена. Убита. Убита. Браво на наша. Как хора победих с изпълнение. Ако някой иска да игра с мен, да ми пише на лично. Не на лично, да е в коментарите. Така хора, сега се спояваме на друго да изпълняваме. Това ще се помага, защото е трудно. Добре. Значи играем на това. Ще играя с Рико, да видите колко добър съм с Рико. Хора,
Добре. Моч умря. И нашия е срещу Шели. Майко. Те нещо мисля, че съм много слаб. Давай. Дальше пас. Хайде просто да го горе. Първи хама. Нещо между другото са още добри. Харесва ми как играят. Бит. Браво за нашия. Използвах си. Супер. Само. И така, хора. Това беше клипчето от мен. И сега like and subscribe и чао!